Ревнива съпруга решава да скрои номер на мъжа си, за да го изпита. За целта му написва бележка: Жоре, всичко свърши. Писна ми, не издържам вече. Напускам те, с Богом и не ме помни с лошо. Оставя бележката на масата, пъхва се под дивана и чака мъжа си. Прибира се след малко съпругът, прочита бележката и веднага взима телефона и звъни. Ало, скъпа, напуснах я най-сетне тая моята вещица. Съжалявам много, че толкова дълго я търпях, трябваше да го направя още преди 5 години, когато те срещнах за пръв път. Но сега съм вече само твой, след 10 минути съм при теб, чакай ме в леглото. После дописва нещо на бележката и бързо излиза. Жена му, разстроена от крайно шокиращия ефект на шегата си, изскача от скривалището си и едвам сдържайки сълзите си прочета написаното: Пепи, виждат ти се краката под дивана. Слагай масата, аз отивам.